тишина. Сърцето ми поиска тишина. Превърнах в морско дъно тази стая. В гора от неми сенки я превърнах, за да трепти сърцето ми сред нея, като едно единствено листо. Езиците изтръгнах на вратите, на стъпките, на бягащия вятър, на капките, на пода, на звънците. Уседих на мълчание устата, на улиците думата отнех, за да настъпи пълна тишина. Но няма тишина. О, няма, няма. Аз целия разсечен съм от релси, пронизан съм от думи и куршуми, от плугове и крачки разоран. В мен удрят чукове и шепнат устни, и корабе реват, и викат птици, и пълнят ме стенания и песни. По-силни в тази смешна тишина. О, няма. Няма вече тишина. Когато сокът вече стане вино, той блъска своя съд, за да излезе, да бъде пак движение и звук. И облакът, когато иде мълком, набъбва цяло бялото му виме от мълни, от плясък и криле. Не. Няма тишина. Къде ще бягам от този шум и тези гласове? Сърце, от теб излизат те, събрани в своята червена раковина. И аз ги нося в себе си и чувам как те се раждат в мен и ме разкъсват, как ме убиват и ме възкресяват, как ми отнемат всяка педя място, за да ми върнат втори път.